Имаше ли колебания къде точно ще бъде 47-ма? Не, предварително бяха обявени нещата в интернет. Проверихме ги, знаехме предварително всичко как трябва да бъде организирано, направихме спрямо съобразните условия и указания, които бяха дадени. По принцип, къде гласувате? В коя секция? Икономиката. Изчислителният център. Не в изчислителния център, а в... Ти не си ли тук в пето? Не съм в пето училище. Тук е изчислително. Сега тази година ще гласува в пето училище. В икономическия. От кога е така? За първи път миналата година. Само предполагам, че името ти е на списъка на пето училище. Възможно е. Обаче, можеш ли да провериш? Правим проверка в сайта на Главна дирекция Гражданска регистрация и административно обслужване и попадаме на разминаване. В интернет платформата адресите на избирателните секции 47, 48 и 49 са съвсем различни. Първо Свети Кирил и Методий. Това е първо училище чака. И що па там? Къде ще се гласува на това место? И тук да дойдем и икономиката и оприл. Ще вървам. Значи заповедта трябва да е изменена с някаква друга заповед. Не мога да изменя. Но виж, тук пише първо училище, а секцията се намира в пето. Ама защо така е нанесен? Така е нанесен от ГРАО. ГРАО. Не знам. Като погледнем системата на ГРАО електронната, в която се влиза, нали, всеки би могъл да влезе, и това би го подвело, нали, както вече се убедих и аз от вашия телефон, така че би трябвало там да се получи синхронизация. От ГРАО Монтана категорично отказват да коментират темата с нас. Самата зала, която ни е отредена за секция, е много по-малка като обем и квадратура от необходимото за спазване на някои от условията, които имаме в секцията. Спрямо разстояние, спрямо ангажименти, които имаме към самите гласоподаватели и комисии. Просто местото е по-малко, отколкото... Ще успеете ли да се справите? Ще положим усилия да се случи. Снимам, да. Айде, излез навън, ако обичаш. Кой е председател? Ще фане, ще строж. Ще фане, ще Искам строж. да говоря с вас. Излез навън. Не ме гони. Излез навън. Нямаш никакво право. Излез навън. Българска национална телевизия. Майната и на телевизията. Така ли? Да, точно така. Излез навън. Излез навън. Айде, чукката. Спокойно започна, нямахме никакви проблеми. Има си хора, постоянен поток на движение на гласуващи, но спокойно и се справяме. Имате предвид, че избирателната активност е висока? Ами да, очудващо не са спирали да идват хора, все си идва по някой и си има... надвишава очакванията ми общо взето. Запозната ли от комисията и членовете на комисията ви с това, че медии имат право да снимат? Да, запозната е. Защо изрично... бяха тези обиди и средни пръсти и заплахи, когато аз влязох вътре? Не мога да отговарям за поведението на останалите. Бихте ли обяснили, че това не е нарушение и те нямат, би трябвало да знаят, че ще идват горе и ще снимат? Ние сме уведомени за това. Просто, за съжаление, недоразумение. Караме напрежение. Ницо, нямаш право да ме гониш, човек. Може ми имам право да те гоним. Не, нямаш право да ме гониш. Извикай полиция да ме изгонят те. Успехи се надяваме, че няма никакви проблеми в тази секция. Защото... Нормални хора ли сте? Къде ще ме снимаш, Абе, кия ние да вътре на гласувам? пазар ли сте? Не дай да смеете. Абе, къде ще такова, кия да ме гласувам? Не дай се сме иронично, моля ти се. Да, ще видим. Ще видим. За какво снимаш, бе? Абе, ти къде ще ме снимаш и аз къде ще гласувам?
разбира се, че ще снимам. Ти законите чел ли си на тази държава? Познаваш ли? Чакай, бе, човек, къс си ти ме снимаш и аз за кой гласувам, бе? Ти имаш ли това право, бе? Аз не снимам гласа ти. Аз не снимам гласа ти. Ще ме биеш ли? За какво те бием? А какво искаш от мене? Ама нищо. Не ме биеш, защото ти си тука. Какво искаш от мене? Кажи, какво искаш от мене? Да не те снимам ли? Да. Може да ни изкараш още Да, направо на плакат ще я изкарам. Как сте? Добре. За сега добре. Почивай се. Аз съм от Българска национална телевизия. Ама май съм закъснял. Добре дошли. Май съм закъснял, защото като гледам изборите, май се приключи при нас. Да се надяваме, че не са. Ами не, самотажи. Има ли активност? Не. Слабо. Слава, те хората не се идват. А кой е председател? Да поговорим на малко. На четници ли? Не, може и тук. Тук най-добре. Не, само да кажеш за телевизия. А за къде сте сте? Не искам. Ще го джинка. Разбира се, че комисията трябва да има телефони за контакт с прокуратура и полиция. Да. Но също така и гражданите. Знаме, че сме при нас. Но също така и гражданите. Това не е кой знае какво проблем. Не, това за първи път. Масово не е спазено. Както ви става вечер спокойно, до преди един час всичко си минава в гласуването. Хората са вече на обяд, спът, едат. Имате ли сигнали за нередности, за такива неща? Няма такива неща. Избирателната активност висока, ниска, нормална? Не, значи може да се каже и ниска. При 700 гласоподаватели ние имаме 150-160. Колко човека гласуваха с машина? Машина са 4. Обали се, че ги прибориш така. Само при вас е. Дали гони полиция? Да, извикай я. Ще ми пипай камерата. Ще видиш. Какво ще видя? Не ми пипай камерата. Председател или зам-председател да кажа две думи. За протичането на изборния процес. Кое няма да стане? Или няма да вземеш интервю. Няма да искат да говорят пред камера. Това е председателят, това е заместник председател. Господин председател. Сега в момента викни колежката там, секретарка да види там полицая и ще опрем. Не искам да настигам. Не, само направете коментар за поведението на комисията ви при присъствието на медии. Задръж малко. Не ме снимам полиция. Това е Сашо Диков. Не съм Сашо Диков. Ето и колежка. Ето я колежката при господа полицайите. Дай пиштола огръм. Искаш пиштола на полицая да ме гръмнеш? Не, аз така ли? имам. А, имаш твой пиштол, с който да ме гръмнеш? Няма проблем да си, нали? Значи, ако желаете, може да подадете една жалба срещу него.
ако не искате да ви снима. Не, аз не искам да ме снимам. Какво да правя? Съветвате го да подаде жалба срещу мен? Значи... Вие познавате ли изборното законодателство? Да. Значи за вътре Него го попитах също. Добре, окей, разбрах. Вие познавате ли, господин председател? Не мога да снимаш. Господин председател, вие сте председател на СИК. Не сте председател на частната ви компания. С това посрещане ще стоя тук цял ден. Господин заместник-председател. Не, вече не е писна ли? Не. Това ми е работата на тебе. Не ти ли писна да си председател и заместник-председател? Лигав си имат разни в момента. Ще кажеш ли две думи? Чао. Но бива, но това... Кое бива? Кое бива? Да ме гоните всеки път, като дойда? Гавиш се, за това те гоня. Моля? Аз се ли гавя? То е записано тук, кой се ли гави. Ние си вършим работа, ти идваш тук като генерален директор и почваш да... Какво съм започнал? Аз просто влязох с камерата. Наглост? Че съм дошъл да снимам в кошарник. Не, твоето поведение. Кое ми е нагло поведение? Кое е нагло на поведението? Че като видите камера и почвате да напускате секцията. Моля? Къде ще ме снимаш, като не искаш? Слушай сега, ти нали си се съгласил да си зам-председател или член на комисията? И там пише ли, че трябва да снимаш? Да. В изборното законодателство. Обърнете се към колегите ви, аз влязох да снимам. Те ме нападнаха мен. Добре, елате и го кажете на камерата. Казвам, което пречите на работния процес. Става за дръста и вижте колко хора стоят от това. Заради мен? Еми заради вас. Заради мен? Само за народни представители. Другия списък, изчакайте вие. Един бъде бъде. Изчакайте списък. Правим кръща, не трябва да го снимам. Почнахте ли да снимате, да се усмихваме? Да се усмихваме, че правим увеселения и трябва да не снимаш. Само музиката липсва и да почнем да играем. Много ти прилича. Никъде не пише, че трябва да ме снимат. Айде да гласуват и няма да станем тук. Кой иска да пише? Председатели и заместник председателя се влезат в ролята, защото в процес има хора. Господин председател! Девет човека комисия, 2. Хората чакат. Ами в момента преди един час бех там и погледнах, направих много голема забележка, защото на втората бюлетина не се бие печат. И посещах човека да бие на втората бюлетина печат. Когато дойде моя ред, влезнах и на мене също се получи това нещо. И аз го попитах, викам, тук се бил, а тук не се бил. И той вика, да, вика, забрах. Ето, вика, втория печат. И ако може да се обърне малко внимание на хората доле, защото
после да не излезнат тия бюлетини. И на колко бюлетини видя, че не поставят печат? Значи няколко хора са влезнали, бият печат на едната, на другата, другия човек го усеща, що трябва да се бие. Аз гледам вътре и когато дойде моя ред, същото положение. Когато му направи забележка, той удари ли печат? Да, удари. Подадохте ли сигнал за нарушението? Да, преди 10 минути 15. Те ми казаха, че вече е такова фаршиво и минало това нещо вече. Ами в Монтана това Рикс ли му викат, там не знам. Да. Какво ви казаха от Рик Монтана? Че вече фаршиво е минало. Няма смисъл. След това ми каза и край. И ми затвориха. Няма да ме снимат. Не е желателно да ни снимат. Не е желателно. Вие сте заместник-председател? Да. О, чудесно. Елате да разговаряме, няма да ви снимат. Може да разговаряме, да се работят хората, че има навалица. Не искат да ги снимат. Не, заместник-председател. Ще повторите ли това, което казахте? Няма какво да повтарям, аз ви го казвам на вас. Какво казахте вие? Няма какво да снимате хората. Не ми блъскай камерата. Не ми блъскай камерата. Моля ви се. Извикай човека. И охраната и да... Що буташ човека? Не дава да работим. Се записва нищо. Ако. Кажете. Дайте си вършете вашата работа. Няма да работа при нас. Всеки път се заяжда с мен. Аз ли? Да. Моля ви се. Вие познавате ли изборното законодателство? Казвам и не ни занимавайте, защото имаме работа, хората ни чакат. Нема да снимате, хората са... Нема да чекат да ви снимате. Аз не пречам да си гласувате, гласувайте си. Айде оставете на мира, лошо ми е. Добре, направете нещо, даже не е лошо. Всеки един ще снимаш. Не може да го... Не. Не знам колко пъти да го не дама. Айде следващия да влиза, да прекъсваме процес. Преки да влиза и следващия влиза. Сме красиви да ни снимате. Аз влезнах да направим така и си тръгвам. Запомни колко щеш. Така ли? Какво ще ни снимаш? Ами снимат. Ще изчакам полицията. Сега съм залеза. Идват полицайите. Ама така бе. Да угаси камерата, хората не искат да го снимат. Престани. Ще вземи, ще чупим камера. Аз не съм добре с нервите. Да спре! Господавателната не иска да спре. Вместо да влезне за 10 секунди, аз си тръгна да го правя. Да си... Те нямат право. Председател ги извика, имат право. Не, той ги няма. Мангата. Ела сметна. Хайде, накерем. Вече те бият момчета, Защо да ме бият, бе? Аз какво направих? Не знам. Оставите тук на седите. Ще не знаят на кой да звъннат. Кой е председател? Извиняйте, вие защо изоставихте секцията? Трябва да дойдат комисия или такова, обадихме се на РИК, казаха, що са много късно е и не става нищо от тях. Да дойде проверка да ги проверят. Не те така само да патиме. От РИК ви казаха, че много късно подавате сигнала? Да, много късно и няма смисъл.
Искаме да... Гумената ролка, която прилича на касовите апарати и трябва да води хартията, когато се сложи. Но се получава гаф от това, че тази тежка ролка с тази дебела хартия се затруднява и почва да приплъзва, именно защото това е обратната страна, е силно гланцирана. И естествено тази малка ролка е трудно да движи. Ето на касовия апарат хартията колко е мека и няма гланц. И затова в касовите апарати всеки гражданин вижда като търгува, че никога не излиза проблем. Зарезали сме си семействата и седим и чакаме от 12 часа, чакаме една комисия, които не са готови и цел автобус седи на 40 градуса жега. Това сме 30 човека. 30 човека седиме и чакаме една комисия, която не може да си оправи протоколите, защото са неграмотни. Коя е тази комисия? Комисията е номер 50, подвижна, община Лом. Не могат да се оправят. Сега чакаме 10 минути да изтечат, които ни дадоха информация, че ще излязат, били готови. Да тръгне автобус. Не може да тръгне автобуса без тази една комисия. Вие, вашата комисия е преминала вече? Всички сме преминали. Всички 27 човека чакаме, 3, защото не са си оправили документите. От 12 часа на обяд ги чакаме. 12:30. Всички ги чакаме тях. Седиме на 40 градуса като... Защо стана така, че казвате от 12 часа ги чакаме, ама вие сте дошли с нощи в... Ние сме дошли с нощи в 12, да. Ама нали ние там чакахме да ни извикат тук. Ние тук сме си предали протоколите в 12, в 1 на обяд. И сега е 3:30. Ние седиме на 40 градуса е там на слънцето. Защо на 40 градуса? Защото няма къде. Място, къде да седиме? В автобуса е сауна. Не работи. Климатик. Не пускат климатик. Седиме цяла нощ, пиме по пейките, цял ден седиме по бордюрите, седиме и чакаме. Вие имате ли предишен опит в избори? Не, за първи път и за последен. За първи път и за последен. Аз съм била като заместник-председател, за първи път и за последен. А като член, примерно? Не съм. Сега за първи път влизам. Съгласила? Не бих се съгласила повече защото няма никаква организация, защото това е пълна пародия на избори. За какво? За какво сме подложени ние на всичкото това? При тая ниска избирателна активност. Нашия труд отиде по дяволите. Точно това щях да ви кажа. Аз вчера бях в Лом и там ми направи точно това нещо впечатление, че към 12-1 часа вече нямаше хора, които да гласуват. Не. Той и след 12 нямаше. Часа нямахме. И след 12 нямаше. Няма. А защо тази подвижна секция толкова се е затруднила? Това не мога да ти кажа. Това председателката пита. Тя кой номер е секцията? 50. Аз съм в тия избори сигурно 7-8 път такова чудо не е било. Ще участваш ли отново? Не, въобще не желая да участвам повече. Не може, аз съм излезнала вчера сутринта в 6, сега е 3:30. Нито сме спали, нито сме яли, седиме вчера на жегата. Защо не сте яли? Не ви ли осигурявате храна? Един круасан и една бутилка вода. Това ли е? Това е. За това време? Това е. Браво, супер. Някой иска ли да каже нещо? Господине, вие изглеждате отчаян. Какво става ми къде? Не ме записвай, добре, колега. Добре, няма да ви запиша, колега. Ти си балкански, аз съм пиара на община Лом. Ти комисия здравей, да. Ти кажа, проблема, моето мнение, проблема не е тук, проблема не е в организацията, проблемите са два. Първият проблем – неграмотни членове на комисията.
за цялата област важи и така се случи този път. Втория проблем, 2 избора. Аз знаеш какво да направим? Аз съм... не, вие и аз и ти. Да, аз съм секретар. Моят си път отивам си, няма да идем да се подпишем и няма да има нищо. Еми, така е. Така ли? И ще губят. Какво ще ме губят? Какво ще ми вземат? Значи, човек, когато тръгва на тази авантюра, знае какво го каква тази авантюра? Те така. Авантюра, изборите, авантюра ли са? Авантюра са. А те не носят наказателна отговорност. Защото, виж... Падам тук, умирам, кой носи отговорност? Това. Ние че чекаме за неграмотните, където не знаят химикалката да държат, а иначе са влезнали, са ги вкарали там да са големи работи. Познавате ли ги? Не ги познавам, не ги познавам. Откъде сте сигурна, че са неграмотни? Ами неграмотни са, щом не се знае да се подпълвам документите, неграмотни са. Вие имахте ли грешки във вашия? Не сме имали, ние сме били първите, къде сме излезали. Ще получите ли по 25 лева възнаграждение? Не знам това, нищо не знам. Отговаряте на това условие? Нямате грешки в протокол? Не, нямаме грешки ние в протокола. Ние всичко сме се оправили, какво си трябва. Заслужава ли си? Какво да каже човек? Заслужава ли си да участваш в комисия на избори? Значи аз и нямам нищо напротив, но заради такива хора, където не разбират и всичко грешат, не се заслужава втория път да влезне човек вътре. Който ние сме излезнали първите и сме готови с всичко. Нито една грешка не сме имали. Колко пъти сте участвали в избори? За пръв път. Това ли бяха очакванията ви? Не. Очаквахме да си извършим работа и да се прибереме по къщите и при децата. Вие от кога не сте се прибирали лично? С нощи стигнахме тук 2 дена. Става все по-лош и все по-ограничен. Колежката, която е интелигентна, образована, нали? Чакай да я покажем. И не само това, и онова момиче на 20 години и то. Дойде със желание, вика, до тук повече аз няма. Добре, кажи ми само един въпрос. За мен проблема и законодателен. След като само една секция не е готова, не можахте ли да карате хората в лом, а за уния да изпратите една кола от общината? Не става, защото има регламент, има правила, има закон, не става. Всеки идва и си отива. Аз си взимам чувалите на гръб и си тръгвам с автобуса за лом. Защото съм... Що да си ги взимаш? И ти ме снимаш, нали, и после шоу. Това са документи, които трябва да предадем в община Берковица. Минали сме през Рик Монтана, предали сме си протоколите, взели си тяхното отрязъци. Тези документи трябва да носим в община Берковица. Всяка една СИК има такъв набор от останали документи, които носим в община Берковица. Които се връщат в община Берковица. И там ще положите подпис за това, че са чакаме още комисии, които да излезнат, точно с автобус. От колко време чакате колегите ви да излязат? Половин час поне. Половин час. А кога дойдохте вчера? Кога приключихте вчера с броенето? Вчера приключихме с броенето около 1 часа. Тръгнахме от Берковица около 4 часа, защото чакахме други комисии. И от 4:30 сме в Монтана с документите. Сега, ако не знам дали имате информация, но ако се случи, имате хора от Берковица, които все още не са предали. Комисии, да. 3 комисии. Не са предали все още. Да. Ако се случи така, че те примерно имат много грешки и се налага дълго редактиране на протоколите и така нататък. Това не зависи от мен. Вие ще трябва да стоите тук, нали? За сега стоиме тук, каквото ни кажат. Вие не може да си тръгнете, които сте готови, без останалите да са готови. Документ тръгват с автобус по разписание, подписано от сигурно който трябва, с патрул. Полицейски. За да се тръгнете към Берковица, трябва да сте готови всички комисии от Берковица. Така е, да. Докато не станат готови вашите колеги, които в момента предават, вие не може да си тръгнете. Да. Имахте ли грешки във вашите протоколи? Не, нашия протокол беше без грешка. Значи вие ще получите допълнителната... Надяваме се. Заслужава ли си чакането и целият труд? Не. Бихте ли участвал отново като член? Аз участвам редовно, но бих се замислил другия път в такова време, в такава жега да участвам. Бяха ли ви осигурили достатъчно храна и вода?
Имаше круасани, имаше вода. Вода даваха много. Вода ни даваха. Когато си поискаме вода... Добре. Не се оплакваме. Как се спасихте от жегата? Никак. Не успяхте? Не. На колко избори сте бил член на комисия? Бил съм член и председател и заместник председател на поне 10 комисии. Казвам ви, най-бързите избори, които бяха с машините. Протоколът стана за 30 минути и на 30 минути се бяхме обадили за транспорт. Тогава имахте ли проблеми с машините? Не. А сега? Сега не. Обаче не се гласуваше. В нашата секция гласуваха само 20 човека на машина. Чакаме решение от общината да тръгне автобуса. Чакате решение от общината да тръгне автобуса. Малко по-високо говори. А къде? Всички секции ли сте готови? Ами не всички, но които ние дойдох. като сме готови, защо трябва да чакаме? Имало такъв регламент? Да, имаше още един автобус. Неколко секции тръгнаха с него. Някои секции тръгнаха с полицейски коли. Сега автобуса, ако тръгне с вас, тук ще останат ли секции от община Бойчиновци? Да, ще останат. Тоест, вие не може да си тръгнете преди вашите колеги от другите секции да са готови? Ами да. И вие ще трябва заради повторно преброяване в друга секция да чакате. Колко време вече сте на лице? Монтана? Не, въобще откакто започнах... От вчера от 6 сутринта, а в Монтана сме от 5 сутринта. Днес. Имахте ли проблеми в вашия протокол? Не. Всичко беше точно. Тоест, вие сте от хората, които сте се справили отлично? Точно така. От кой СИК сте? Владимирова, 19-та секция. Колко време чакате след като приключихте с вашите протоколи? 48 часа вече. След като приключи 24. Очаквахте ли го? Да, като всеки път. Тоест, вие имате опит в провеждането на избори? Да. И винаги е било така? Да. Кое е най-по-различното този път? Повече писане има този път. Излишно. И няма организация като всеки път. Няма организация като всеки път? Да. Вие сега... Да. Да, кажи. Няма да те прекъсна. Добре. Вие сега сте готови с вашите протоколи? Готови сме, да, чакаме колегите. Кои колеги чакате? Другата секция Владимировска и от едно друго село. Имахте ли грешки в протокол? Не, ние сме безгрешни. Значи вие сте отличници от групата на тези, които да... Така ли? Браво. Заслужава ли си... Не. Не си заслужава. Това ми е за последен път. За последен път ти е, а кой път е? Трети или четвърти. И сега се отказваш. Когато вече си натрупала опит достатъчно, за да можеш да предадеш изряден протокол при вод, който е 2 в 1. Да. Господин Петков, как преминаха изборите в област Монтана? Каква е вашата оценка? Здравейте на всички! В район 12 Монтана изборите приключиха, като районна избирателна комисия прие последния протокол в 21:30 вечерта на 10-ти. Истина ли е, че сме последни? Ами, за съжаление сме последната районна избирателна комисия, която си предава материалите предвид това забавяне, и нашата комисия отиде на София към 14 часа.
Сгрешените протоколи ли бяха причината, машините или кое? Ами, основните причини бяха в забавянето на някои от секционните избирателни комисии качествено да си предадат материалите във вида, в който трябва да бъдат обработени от информационно обслужване. Кое ви затрудни основно, ако се споделят? Ами, основно споделят за отчитането на преференциалния вод, когато се стига до контролата с изчислението на действителните гласове и преференциите. Нали? Тази контрола, така наречена, нали, точката с действителните гласове да бъде равна от сбора на преференциите плюс гласовете без преференции, тъй като има независим кандидат и тогава не им излиза числото. И в двата вота ли имаше независим или само? Той е независим за Европарламент. А за народен представител? Не. Като човек с дългогодишен опит и експертиза в изборното законодателство и такъв, който работи от първо лице в организацията и провеждането на изборите, смятате ли, че идеята за професионални секционни избирателни комисии, чието членове са добри в работата си, има такива, които вероятно през годините са го доказали в различни избори. Какво смятате? Аз считам, че лично мое мнение е, че трябва да има професионални изборни администрации по места на общинско, на областно ниво и това би довело до провеждането на по-качествени избори и отразяването на действителния вод на избирателите. Трудно ли е за изпълнение? Възможно? Ами чисто експертно не би било много трудно да се определи някаква мандатност, че даже и безпристрастност да бъдат надпартийни тия органи и така по този начин да се отчита един обективен вод. А самите за самото ниво на професионализъм и компетентност на членовете на СИК-овете, тъй като се чуха различни мнения, че както заради тези извънредни промени, които са изключително много и затрудняват и административно изборния процес, така и заради това, защото очевидно има хора, които не са си на мястото в... Към сегашното законодателство, ако бъде приведено, считам, че трябва да има по-добър подбор от страна на предлагащите членовете на СИК. Тоест, като се види да се направи един анализ на резултатите, как се отчитат резултатите от дадената секционна комисия, как е работил този, който е предложен и по този начин формациите, които ги предлагат, да не предлагат хора, които не се справят с тази работа. Човешкият ресурс достатъчно... Мисля, че има ресурс да стане. Нищо сложно няма за един човек, който е подготвен на ниво средно образование, да се справи с задачите си за тия 2 дена като длъжностно лице. Добре, нещо допълнително. Сигнали има ли подадени към вас за нарушения в изборния ден и след? Нямаше сигнали за сериозни нарушения подадени към нас в изборния ден и от гледна точка на жалбите, вие можете да ги видите в нашия регистър на жалбите и съответно от решенията, които ние сме публикували по тях на нашата страница РИК 12 Монтана. Нямаше сигнали към нас подавани за сериозни нарушения, които ние да разгледаме. Да, и като цяло не са много сигнали. Не са много.